Ще кажеш ли добро утро? Бибишек. Така ли, бибишар? Дази. Тази. Добро утро, приятели. Часът е 8:30. И ние ставаме. Папи. Какво бе, мама? Как прави прасенцето? Мале, навънка колко е мрачно времето, приятели. Няма светлина, даже в стаята. По принцип, като е слънчево, цялата стая грева. Сега е едно мрачно, гадно. Да не се развали времето, да можем да си излизаме поне. Чакаме баща му да се обади, да го чуем какво прави, как е преди втората му работа. Абсолютно е най-съща рутина всяка сутрин. След обедите ни може да са различни понякога, но определено сутрините ни са почти еднакви. Вие вече знаете, разтварям му тази коласка. Много съм доволна. С малко вода. И си помагам след тази машинка да я разбия, защото остава на бучки. Мляко, да, мама, и сега ще ти го дам. Аз лично му давам всеки ден, всяка божа сутрин, по 2 капсули. Ето, приятели, току-що Емирчо се настоя да си я изпие. Ако тръгне да се разболява, увеличавам дозата доста. Като цяло съм много доволна. Аз пия в момента също от коластрата, заради това, че съм в края на бременността си вече. Мисля и на бебенцето да давам, мисля и да си продължа и аз да си я пия. Като цяло Aquasource имат много хубави продукти. Когато моят мъж се върне от Холандия, мисля да седна, да разуча, да препрочета целия сайт, всички продукти и да ми стане по-ясно кое за какво служи, защото освен коластра имат наистина уникални неща, уникални супер храни. И така че имам доста работа за вършене, но нека той да си дойде първо и аз през останалата част на моята бременност да мога да поразуча малко за продуктите на Aquasource. Това беше интересното за сега. Така, новото, което ми се върти в главата, защото наистина съм много доволна. Сега вече съм говорила, готвам си аз моята и започвам да правя закуската. И ще се включим след малко. Така, приятели, аз си направих кафенцето. Направих му и закуската. Това е неговата закуска. Айде, мама, да едим. Айде, да. Значи за закуска днеска реших да му направя просто кисело мляко с няколко плодчета. Той много обича и без това. И разбира се с 2-3 бисквитки, но той видя бисквитките и пожела първо да започне с тях. Имаме малини, малко ягодки и малко бананче, половин бананче. Той е много... Кое искаш, мамо? Ето, бисквитката. Хайде. По принцип от малини ми беше направил веднъж една реакция. В смисъл бях му дала, обаче той яде само малини. Не е така с кисело мляко, с други плодове. И си хапна така доста обилно. И след това доста повръща, поне 3-4 пъти. Ящи. И сега е втория път, който му давам и рискувам. И ще видим какво ще стане. Но тук в тази закуска съм сложила буквално 4 малинки, колкото да му свикне стомахчето с този плод и да няма проблеми за в бъдеще с него.
Той докато не ги изяде бисквитките, няма да се успокои първо. Айде малко такова ди. Малко малинка. Бука. Обувка, да. Друго какво има там? Бука. Обувка. Чорапи. Виж, ръкавички има. Чувства. Да. Че вкусно мали. Кака? Къде е каката? Но това е бати. Ето кака. Виж. Поиска да слезе от стола отново. Смъкнал го. Продължавам хранене в движение. Днес сме 6-ти, като ден вторник. Снимам днес, за да мога да кача утре някакво видео. Ако успея да го обработя, разбира се. За да няма такова забавене като миналата седмица. Надявам се всичко да стане точно. Какво ще кажеш, мамо? Кажи нещо. Наяди ли са? Какво правиш, мамо, с бебито? Айде, о, бебе, нани, о. Да си поиграй малко, приятели, самичък и после ще го изкарам навънка после. Нека малко да си поиграй сега. Че това се случва много рядко. Даже няма и да говоря, няма и да снимам. Край, чао! Така, приятели, излязохме малко на двора, той да си играе с играчките тук, да се разходи. Като цяло може да видите облаците и не е много топло. Даже бих казала, че леко подухва и си е хладничко направо. Там е главата на Емирчо, между другото. Той като види дядо си се разтапя. Мими, да, Мими. Комшийката вика. Не пуска дядо си да тръгне за работа. Иска да се вози и той просто. Вижте какво става, приятели, гледайте. Ветровете духат яко. Емирчо търси баба си. Ето. Миличкото ми просече. Всичките ще ги изкара от къщата. Дядо му замина, има работа в града. Полека да ни паднеш тъпалата. Внимавай, мамо! Искам да ви кажа, и то съвсем честно, че понякога ревнувам, че той не търси мен и така не иска с мен много да се занимава. Ами всеки, нали, друг човек му доставя щастие и усмивка на лицето, но когато ме види мен, имам чувството, че става по-гаден, по-агресивен, по-нервен, което не знам дали е нормално, не знам аз дали мисля нормално и правилно, обаче много ме напряга тая мисъл. Влязох малко вътре, просто да се довършам мисълта, защото навън много духа, хладно е. Емирчо отиде при баба си в другата къща. Та каква ми беше мисълта, какво исках да кажа, че малко ми е кофти, малко се чувствам така пренебрегната от негова страна, защото като всяка една майка стараеш се, даваш всичко за детето си, да му угодиш, да е добре, да е щастливо и то накрая с тебе се държи най-лошо в сравнение с другите хора. Сега не знам, може и да е някакъв период.
ще помоля майките в коментарите да ми напишат с тяхните деца дали е така, дали техните деца така се държат с майките си най-лошо, а пък с другите страничните хора са перфектни, много сладки, много милички. Като цяло, както казах, аз съм много щастлива, че той е много контактен, много обича хора, много обича всички от семейството, не дели никой по никакъв начин. Просто малко ме натоварва тая мисъл, нали, че много мене ме няма за нищо. Дали съм тук, дали ме няма. В смисъл, като изляза, казва мама, нали, кофти му е, плаче, но много бързо забравя, особено пък ако е с братовчедите си и с и тримата да си играят нещо, сигурно цял ден няма да се сети за мене. Та това исках да ви се оплача, ако мога така да се изразя, с моите майчини терзания. Защо аджаба той детей с майка си се държи най-зле? Нямам нищо против, нека да обича всички, нека да иска да е при всички. Просто съм виждала дечица, които са супер привързани към майките си, искат да се гушкат най-много с тях, искат да си прекарват времето най-много с майките си. Определено Емирчо не е от този тип. Отдавам го на това, че може би малко или много му омръзвам аз, но майчиното ми сърце така изпитва една лека ревност от цялата ситуация. Може би ще го израсне това и може би в един момент аз наистина ще стана най-важната частица от неговия пъзел, но в момента виждам, че той иска да прекарва време и отделно от мен, в което може би няма нищо лошо. Може би аз твърде много така си внушавам. Остават 10 дни, приятели, и моя мъж си идва. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че моя ад ще свърши. Смисъл, идва помощта вече. Идва втория родител, опората, подкрепата. Вече не само психически, но и физически ще е тук. Ще може да помага. Заедно да си го гледаме Емирчо, заедно да си гледаме бебето. Известно време ще си постои вкъщи, ще си почине, доколкото е възможно, с 2 деца. Но да, главно ще ми помага. И така, общо взето, това ми е в момента на мен вълнението, да броя тези оставащи 10 дни, да стискам зъби и да се моля да не се роди бебето преди таткото да си дойде. Защото реално другата седмица влизам в 9 месец вече, 36-та седмица влизам другата седмица. И нали знаете, във всеки един момент след 36-та седмица по принцип е прието, че е нормално да се появи бебенцето. То си е вече напълно готово за белия свят, но аз ще се моля поне да е след 37-ма седмица, защото след като таткото си дойде, ни очаква и почивка за 2 дена, но все пак почивка на морето и там също ще ме е много страх да не стане някой гав и да тръгнем по болници, но тази почивка наистина е много мечтана. Аз много държа да отидем така семейно, освен семейно ще отидем и с група приятели с дечица и го правя заради Емирчо най-вече, защото той ще бъде много щастлив на тази почивка. Убедена съм да смени малко обстановката, да поплува в море или в басейн, където му хареса, няма значение. Да много обича да се гмурка. И така, общо взето. Това беше, което имах така да ви казвам, като мои притеснения и като мои вълнения. Надявам се да не съм ви отекчила. Сега очувам да видя Емирчо да не досажда на баба си. Какво прави там? И ще ви снимам после нещо. Ето излезе и комшуйското детенце. Тук да се играят малко на килимчето с играчките. Искам играчката. Нещо. Той ще си вземе друга. Там има една количка. Виж баткото как бута количката, мамо. Айди и ти качвай се отгоре. Така, сядай горе. Той Емирчо въобще. Браво на баткото.
Виж колко бързо. Да, виж колко бързо се движи. Айде, мамо, с крачетата, давай. Марселанчо. Айде, мамо. Давай, давай, давай. Излизането ни навън приключи. Сега ще му измия ръчичките и ще го храня за обяд. Вече стана 12 часа. Къде е Мирчо? Дай да махнем сега тази блузка, защото е мръсна. Вкусна ли краставичката? Така, за обяд той има пилешка кашичка, а аз имам една пилешка парлова с краставичка. Благодаря, мама. Добре, яш. И започваме да се храним. Че вкусна кашичка. Какво има, мамо? Кон! Къде има, мамо, кон? После ще отидем на разходка. Ще се направим една хубава, дълга разходка. Само да ни вали. Да, ще отидем, ще търсим крави, коне, овце, кокошки. Всичко. Да. И така обяда прецених направо да си му го... Бейби шарк там, да. Да си му го дам на диванчето, защото просто виждате, че стои 5 минути на стола и после слиза. Нека си разглежда тук книжката. Коала има, да. Искаш ли от на мама пържолката? Я да видим. Ето, приятели, двамата си изядохме. Еми, какво правиш, мамо? Ще паднеш там, зад диванчето. И той нещо много му се доспа, май. Така изморен ми изглежда. И след малко направо отиваме да си лягаме и двамата. Кому, мамо? Не, джус. Ето, заповядай. Хайде, вземи го, де. Ай, си видя чуката, давай. А вашите деца умеят ли да се хранят самички? Понеже и Мирчо не. И ще видим кога ще се научи миличкия. Айде, амай го сега. В ръчичката, което ти. Друго нещо. Айде, спей песничката, айде. Какво е това? Ластик? На мама ластика за коса. Ластик. Друго нещо, което забелязах е, че Емирчо сутрин закусва много малко. На обяд храненето му е нормално. Добре, изяжда си цялата купичка. След обед яде отново малко. И за вечеря пак иска и огладнява и търси обилно хранене. Това е нещото, което забелязах при него. Не е на всяко ядене той да хапва еднакво количество храна. И така. Това е, което исках да отбележа. Сега след като хапна, малко ще го оставя да си поиграе в хола и ще отидем двамата да си легнем да поспим за след обед, защото планирах да снимам едно видео. Имам една страхотна, много готина пратка от Shein. Стои неотворена. Нямам търпение да я отворя. Има за малката дрежки, има джунджурики. Наистина, доста неща, които искам още сега да отворя да видя, но днес няма да снимам видео, така че най-вероятно няма да я отварям. Кон ли?
Я да видим тук кончето къде е в книжката. Я да видим къде има. Просто аз не качвам видеа по график в TikTok, не снимам видеа по графики по задължение, снимам ги за удоволствие на първо място и когато сега не се чувствам добре, когато ми се спи, няма да седна да се гримирам, че да мога да снимам едно видео, абсурд. Защо се оправям? Защото първо искам видеото да изглежда максимално естетически красиво, а какво по-хубаво от това една жена, която блести и показва продукти. И второ, защото искам да се почувствам по някакъв начин добре и поне за малко да се харесвам, защото така или иначе напоследък въобще не се харесвам. А гримът малко или много придава едно много готино самочувствие на жената. Но разбрахме, че днес очевидно няма да снимам това видео за анбоксинг от Shein. Най-вероятно надявам се да имам сили, да не ми се спи. Може би четвъртък, петък. Ако е така, вие ще видите видеото в TikTok, защото смятам, че ще е много интересно. Напоследък наистина ми е едно... когато имам настроение, то се личи. Когато съм заредена с енергия да снимам видеа, също много се личи. И предпочитам да спестя някое видео, което ще стане претупано, просто за да има такова, отколкото да си почина, да се наспя. Когато наистина се чувствам добре, тогава да го заснема. Затова пратката ми от Shein ще си почака. В другата стая затворена. Днес се очертава само да снимаме влогче, но вие и без това казвате, че са ви интересни такъв тип видеа, така че много се радвам. Айде, мамо Нанни. Айде, кажи лека нощ. Айде, приятели. Лягаме да спинкаме. След обяд ще се видим с вас. Мале, малко като хапна и не мога да се движа вече. Много. Хем съм гладна, хем виждате колко малко ям и тежко ми става и не мога да се движа. Ще идем котито. Нани. То останало видеото му. Останало включено видеото. Айде, лека, лека. 1, 2, 3, 4. Айде, брой на мама пръщчетата. 1, 2, 1, 2, 3, 4. После? 5, 5. 6, 7, 8. Open shot. Добро утро, мамо. Защо си кисел, мамо? Много кисела, като се събуди от следобеден сън. Направо е ужас. Гуш ли искаш, мамо? И бибиши. Коса, да. Коса. Моме. Бобо.
Ти ли сънуватик, Балба? Това му е следобедната закуска. Една филийка разрязана на две като цяло, защото той повече от една не може да изяди. Пък според мен стават доста по-апетитни, като са мънички. Малко кисело мляко с краставичка или, така да кажа, неразреден таратор. И малко бананче, пък ако случайно му се яде с сладичко филийката, и започвам да го храня. Той си хапна доста скромно, доста малко. Сега започвам да го оправям, да го преобличам. След като му сменя памперса, на коремчето му мажа. Покажи, мама, на камерата какво слагаме на коремчето. Ето това кремче. От предно видео ви го бях показала, че започвам да го ползвам и да ви кажа честно, състоянието на кожата му на корема много се подобри. Петната вече не са много тъмни, мекичко е, нали, на коремчето. Ще ви покажа. Ето, изглежда много по-добре. Даже почти няма петна. На други видеа може да видите в YouTube колко зле му изглеждаше кожата. Сега почти нищо не е останало. Така че много съм доволна от крема. Страхотен. Емирчо е щастлив и доволен, че чуваме на разходка. Първо ще отидем до една борова горичка. Справихме до магазина да си купим турбичка с храна, с солетки, с семки, на децата по един сладолет. Без на Емирчо, защото той е малък. Айде, мами. Мама да вземе едно кафенце и тръгваме. Газ, да? Айде, добре дошли в Боровата гора. Какво има там? Ами, кумчо Вълчо, къде е? Там ли, мале? Ако бях си взел пушката. Няма пушки, няма. Ще гръмна един вълк. Не. И ще я покажа как. Те са добрички, бе. Не са добри. Добрички са. Ядат месо. И ти ядеш месо. Ма не си лош, нали? Ама не съм много лош. Вижи как да е. Ох, много е хубаво. Много е красиво тук. Полека, Еми. На бати колелото, внимавай. Я събери шишарки малко. Я да видим. Не, амам. Шишарка. Я да видим какво, зайци. Шишарка. Бум, бум. Тати, помогни му, мамо. Браво! Шишарка. Кажи шишарка. Мирише ли хубаво? Не. Кое? Елфите. Елфите, ами не знам, някъде са се скрили. Ти не биваш на шишарките. Хвърляй. Риташ. Давай. Пиу! Да. Погледни на малко. Гледам. Ето те игли. Щом се чупят, знаеш какво? Контейнер. Айде, дай пише. Внимавайте. Кой там, мамо? Ма това не е Чичо. Ще се радва и вече. Понеже спахме до 5 часа и сега се мъча да го изморя да вари пеша. А разстоянията никак не са малки, между другото. Да, гледам. Еми, хайди! И двамата на ума. И тримата.
Тъй рита коня. Емир, ти после е там по-надолу. Малко него да... Пред него няма да мине никога. Спира, толкова се умен. И ако го удариш злобно... Виж какъв късмет има и с трима момчета. Бате, те спусна влака! Бе, мамо, бе. Те се бият, Те говорят. Еми, какво е това, бе, мамо? Комарчи имаш. Бе, да. Виж колко са сладички. Хаки, мама тръгва. Колко? Папа. Ето ги, виж ги, мамо. Виж ги. Какво е това? Колко? Не е колкото и, мамо. Избягаха. Белчо се казва. Белчо е това? Караман. Много хубави български имена. Аз съм Белчо. Там да вървим. Да, отиваме да сядаме. И друга е мъжки, нали? Да. Салимчо, ти какво си, бе? Ти си бик? Ти отиваш, бе? Кон, да? Къде е кравата? Там? Кон, да. Стой тук. Що, уморите майка си, бе, деца? Не мога да решам. Извинявай. Стига. Стига, мамо, вие вече не сте по 10 килограма. Големи мъже сте вече. Виж го не тича. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, Lela shark, гледате филма! Бате! Гледам го, бе! Дивика. Приятели, разходката приключи, изпратихме братовчедите до тях и ние продължаваме по нашата уличка. Още точно 10 метра и сме си вкъщи. Беше много хубава разходка. Емирчо е много щастлив, когато сме на разходка сред животните, сред природата. Действа му много добре. После спим много хубаво. И сега има да разказва какво е видял, какви животни и какво са правили. Айде вкъщи. За половин зранчо изяде. Не си го оставя. Не го пуска обаче. Полека, мамо, розите, да не се боцнеш. Айде да изми мама ръчичките сега. Първо моите, после неговите. И да вечерям и мама. За вечеря малко ще хапне от моята салатка и
малко от пилешката пържолка. Амет. И малко филийка от след обед беше останала пържена филийка. И това ще е колкото иска толкова да хапне, защото той яде и много зрънчо, така че не знам, не ми се вярва много да еди, но колкото толкова. Какво е това, знаеш ли? Мама. Чушка. Ти не обичаш много такива. Вкусна ли чушката? По принцип не обича така сурова чушка, не го знам. Айде, пържолка малко месце. Добре, яш каквото искаш. Има голям мерак да се научи сам да се храни, затова го оставям. Ще се научи скоро, ми се струва, ма да видим. Е, така се еди пилешка пържола. Като филия. Бригия. Кой се чува отвънка да говоря? Кой говори, мамо? Я виж. Диди. Ajde, lijeka večer. Dobre, hadi kapa. Я дальчим. Кой не слуша? Кой не слуша? Кой не слуша? Я дальчим бубалази, котиша влезе. И тук ще влезе. Айде. Бубалази, куди ще влезе? И ти крачиш, ако ще. Бать. Пръцкаш ли ти като? Айде, бубалази, тика. Бубалази. Айде, лека нож. Айде, пускаме звездите. Айде, приятели, лека нощ от нас и до нови срещи. Бай-бай!